И здравейте хора и добре дошли в това ново видео. В момента играем Minecraft Pokemon, както виждате. Това е една нова поредица, в която мисля, че лично на вас ще ви хареса. И в момента избираме нашият Pokemon. Също така, разбира се, няма да игра сам, ще игра с и мой приятел, но обаче ще се разделим навсякъде, да можем да обикаляме. Из целия мап. Също, което искам да кажа е, че целта ни е да се развием до макс, накрая ще почнем да се и бием, ще викаме нови и нови хора, всеки, който иска може да пише долу в коментарите дали иска да играе с нас. Също така скоро ще направя Discord сервер специално за Pixelmon сервера, както така скоро, може би да не е точно до края на седмицата, а пък някъде до, може би, ще видя по-скоро кога ще може моята група да функционира правилно за Discord, лично моята, за специално за канала ми, както и Twitch канала ми. Надявам се, че като цяло тази поредица ще ви хареса и да, нека сега да идем в Discord. Но преди да идем в Discord ще си изберем нашия покемон. Имаме всякакви покемони, които може да си изберем от тук, след което имаме всякакви покемони, които трябва да намираме, да търсим и Legendary, Legendary и така нататък. И същото нещо много важно е, че самият сервер е, да, разбира се, в момента не сме на платен хост, но по-нататък ще бъдем. Важното е да видя, че има желание от към ваша страна, така че да. И нашият покемон, който си изберем, ще бъде Charmander. Да. Той ми е дал покеболи. Благодаря. Браво, убиваме. Браво, съсипаме по време на клип. Ево. Нещо кажеш на хората, като за начало. Освен, че има ли някъде да се излекувам, господина? В това село не, май. Не, чакай, насам има. Кажи ми, че има да си го излекувам, малята. Що има си, трябва да има и друго, Няма, има само арена. Аз вече ще ми даде някакви неща, покеболи там, вземи покеболи, раздавай насам. Аз ще опитам да го намеря това. Добре. Брат, покемона ми в момента все едно те в печката. Що бе? Малко ги поизгоря. Как успя? Не, ти успя. Ти си огнения покемон, не аз. Що бе? По-моят толкова пък на сърце. Не Ембър. Ембър използваш, нали? Ага. Ти са говори? Да. Добре, аз викам, брат, по-бързо да става. Аз обичам покемона ми е воден. Аз си взех Charmander, аз искам... Аз просто исках веднъж да започна с Charmander, защото никога не съм започвал с Charmander. Да си от тия... Back to basic. Да. Взех фроки. Всяко ново оцелявам, което пускаш и спираш, брат, всеки път ще пусна, ще си избирам различни покемони. Сега, знаеш какво мисля да направим? Само така, че това няма бъде спирано, така че също ще се снима, така че ви си го напредвид. Кайчо, ако искаш, можеш ти да почнеш да снимаш, брат, да ставаш ютубър. Това място за хил ли? Не. Кайчо, искаш да почнеш и ти да снимаш с мен? Аз ще обясня някакви там работи и така нататък. Не знам. Може ли го измисля? Така че да, смисъл поне да не снимам само аз. Да си имаш и твои задължения. Но двамата се подкрепя. Аз гледам моите, да ти гледаш моите, със съвети. Сделка. Сделка или не? Абе,
Да. О, храна. Що ни казваш, чак ти да малко е. О, Малко е храна. соройчика, дявам ще дам. Абе, имам въпрос, защо са ми емералди, да фак? Пошпраста Чакай, книга. искаш храна, яш тортите, които са тука. Тук е малко торта, бе. Ого, супер. Тортата как можех да я взема, бе? Като я щупя или как беше? Можеш. Просто с сюктач. Нямам си оттъч. Да дадеш Айво, ще. ако видим телепорт, веднага отиваме там, нали? И с какво ще го бием? Няма да се бием с нищо. Отиваме там да ги хващаме, не да се бием. Как се ползва ревайв, бе? Не можеш. Използвах го, бе. Чарбандър е жив. Как? Откажи тайната. Взимаш го, смисъл имаш едно ревайв. Да. И с този ревайв ти можеш да го възстановиш. Изхатно ефект. То явно не може да хилни. Не бе, той трябва да е пукнал. Ами, да, обаче... Дай една кофа с вода, да го... Да, сега, така да. Добре, както казахме в началото, хора, ние се разделиме и с този... Както казахме в началото, да сложим спаунпоинт. Ама аз знаеш какво ще направя? Помниш на кое беше село? То има едно село. Кое да бъде? Да имаш малко повече покеболи за мен. Да. Защото ти обра всичките. Да, имам някакви. Имаш някакви? Да. Нашия къдеш като малко циган, че има някакви само. Ела и си ги дам. Само някакви ли са? Ела. Аз обирам храна в момента. Къде ще е знал, бе? Само някакви имаш. Обирам някакви неща тук. Ела, бе. Абе има и само някакви, бе. Ела ще ги дам. Гледам ти дам други покеболи, аз ли ги разделям наполовина. Аз съм честен човек. Ти мен с камера ли ма наричаш, бе? Не отричаш ли? При кога съм те скамна, я ми кажи. Имаше едно време. И това време кога е било, я ми кажи. Не помня, беше при много време. И за какво съм те скамна, я ми кажи. Не помня, казах. Беше при много. Защото аз нямам спомен, съм те скамвал. В това версия като няма пчели, какво има, бе, брат? Покемони. Не, мисъл, има покемони, ама какви са покемоните, брат? Са вместо пчели. Щом от яйцата изкарваш, брат, покемон кокошка. Добре, сложих си спауна там, на където трябва да е, тук ме закръвам. Легло имаш? Имам. Това покемон ще има... Абе, леглото нали махаше демидж? Хилаш покемони. Кайчо? Да. Гледаш ли? Гледай тук точно пред той зеленото дете ти е пред теб. Зеленото дете ти има един покемон пред него, където се върти. Сега спря да се върти. Гледаш ли? На другата страна. Стой! Виждаш ли ме? Да. Май малко по-едемич. Поемаш. Ама поех едно сърце. И шо те легло? Ако беше като старите легло. Там ще си умра. Къде е тази малка маймунка, бе? Защо искаш чинчара, брат? Каква маймунка? И е огне. Ти си маймуна, бе, брат. Че маймуна? Да, специално за него имам сафари бол. Ела. Чакай, върни се. То пак изгледа някак. Аз ще имам да оцелявам. Искаш да си дам някакви неща? Взел съм си, аз съм се взел там, намерих някакви. Спокойно. То ми избяга. Извиня се, отказах, брат.
А пък Пай, ако не ми трябва. за Пикселмон, брат, бях взел Пикселмон. Бях взел някакъв покебол, стрелна по рандом покемон, брат, и го хвана от първия път, еба. Виж сега, те покемоните знаят когато си грозен, разбираш. Какви места тръгна са катера по дяволите? Но такива каквито са катера и аз. Буквално. Чакай, аз имам бруците на. Аз съм като маймуните, брат. Ами аз звучи как си хвана маймун. Да ти мязам на маймуна. Това, че съм като маймуна, не знам. В антърник ме мязаш на козел. Катер по без проблем, докато ние станалите, брат, се мъчим как да скочим. Беше лесно. Обаче мисля, брат, да почнем всичките в интернет наново. Нещо, което не знам. Аз викам, брат, в интернет да почнем наново, ти какво ще кажеш по въпрос? Намерих някакъв бос. Искаш да го бием? С какво? Чармандъра, който имам. И ти там нещо потиваш. Роки и Чармандър. Може? Ако огнен покемон ще упри. Аз си взимам малко Sugar Cane. Брат, ако се направят и аз канал, не, хората ще идват само пред теб да гледат. Що? Защото съм интересен. Защо да си интересен? Не? Добре, кажи ми, кое ти е интересно? При твоите време аз съм... Това си е така, ама. Сега. Виж, даже ти си съгласен. Виж, смисъл ще свикнеш. Да снимаш видеа е нещо хубаво. Плюс това както... Искаш ли ти кажа в реално защо този канал мисля да си го продължи като хората? Реално с какво? Кажеш ли защо този канал мисля да го продължи като хората? Всеки път, като тръгваш да казваш канал, микрофонът те забива. Кога Знаеш ще си купуваш микрофон? В принцип очаквам в момента да ми потвърдят поръчката от Джипли. И мен има робаква, спокойно. Такова, слушай това. Знаеш ли защо този канал мисля да го почна сериозно? Пак прекъсна. Знаеш ли защо мисля да го направя сериозно този път? Пак прекъсна. Абе, ще те бавка зае! Така. Ама кога слушаш, Искаш ли малко да прекъснеш ти? Не, просто го кажи и клипа ще го гледам, защото няма да стане. Опитам се последен път. Знаеш ли защо мисля да продължи този канал сериозно? Защо? Защото, брато, в момента това нещо ми доставя удоволствие да го правя. Не се бам. Прекъсва. Около 5 пъти прекъсна подред. Искаш ли това, което ти прекъсва мозъка, педерас? Не се минавай. Защо не се минавай? Караш му просто. Добре, вече ако ти прекъсвам, брат, не знам, ева ти казвам. През телефона ли влезе, бе? През телефона ли влезе? Не. Просто реших да си махна това е. Първи път мога да чуваш някакво еко, което е отвратително от микрофона ми. Но обещавам, ще се оправи в следващата поне една седмица. Още. Както преди дете се чуеш, едно беше в църква. Да. Но иначе правя това нещо, защото в момента наистина ми харесва да го правя, смисъл. Просто ми е кеф. Просто сега се поиска. Да, като цяло. Знаеш, че намерих Чармандър, бе? Докато Чармандър намери Чармандър. Да! Чакай, моля те. Искам, някъде Чармандър е натам. Втори Чармандър! Той е левел 10, искам. Аз го искам също. Един огнен и един воден. Она маймуна не ми върза. Това проча се ми като някаква приятелка, what the fuck. Чакай, един Чармандър ще ми даде. Не. Ще станеш моя. Аз правя Майнкрафт целия, не знам ти какво правиш. Кой нормално играе Pixelmon и кой за покемони, бе? Играе Майнкрафт от 6 минута.
Добре, ще направя едно нещо, брат, което не очаквах, че го направя. Моля те, не ме телепортирай Чандър при Мандър нещо. в атака. Аз не го телепортирам диск. Добре. Атакувах Чармандър и му правя още една атака. И го караш да гори, го хващаш в покебол и той ще го умира. Това ако стане, брат, знаеш колко тъпо ще ми стане. Не знам. Да ти го казах. Не си чул. Не си ме чул. Плакни. Покемон. И беше голям локер. Ай, сега малко и лошка са. Метнах покемон. Като с брачка. Да видим какво ще стане. Ще ми го даде ли? На 50% хелта, брат. Даде ми го! Взех го! Майко, ти се ябах ти пи. Брат, ако играеш на стрима на Фреди играта, знаеш колко забавно ще бъде? Бате, знаеш какъв бан ще получи, е? Ако е пък в YouTube ще бъде още по-забавно. Целият клип просто чува пи, пи, пи. А ти знаеш какъв бан мога да получа, а? А ти Legendary? Абе, щом ютубър в YouTube не са баннати още. Марка Пелар не е банна. Той има клип. Аз не ги знам как ги снимат. Трябва да проверя. Майко. Памятвам. Ама аз успях, бас. Какво казвам? Ще ме мютнеш. Що съм мютна? Аз знам що, ама все пак искам да ми кажеш. 70 левел покемон! Мой си! Искам те! Бъди мой! Бъди мой! Ох, то сме ланшотно. То си ми иба майката, брат. То сма иба в газ. Америк бос, искаш да го бием. Да, с какво? Изчакай каква на то 70 лева. Бъди мой, вържи ми. Специално за тебе го написах кони в чата. Циган, какво циган си написал? Циган? Сервера лагна. Да. Поке топката се щупи. Значи, иска ти кажа нещо забавно. То покемон не е перфектен за тебе. Кой бе? Той е Entei. Не, то е бос. Entei е легендар покемон. Ето. Entei! Аха, значи той се спълнал пред мен. Искам го. Нещо прави ли не? Не ми пращало там. Има ли пароли? Entei е легендар покемон. Не видя ли в чата? Entei has found in the mountains. Аз съм там. Точно. Аз пък ще оглеждам да не е около мен, ама... Кипсайдък ли? Може не се плаши. Не съм страшен. Не, бе, брат, ще си изхъба всичките топки по тебе, брат. Обичай, бе. Обичай, бе. Ти си един мастер бой, ще го фаниш. Няма съм такъв гел, вече. Гледаш в бъдеще 64 мастер бола. Ако си ги намеря, съм съгласен. Или си ги крафтнеш, не знам как се крафтнеш. Май не може да крафтват. Можеш. Май се пускат само от босове. Можеш да ги крафтнеш. Те така не е забавно. Това бос, срещу който съм, ако имаш Charmeleon, ще е много тъпо. Ако имаш Charizard или някакъв огнен покемон. Брат, този не ме обича. Не е защо. Що? Този бос е воден и грас. Което означава вода срещу огън, водата бие. Ако имаш пък електрически, който е по-силен от вода, земния грас пък е по-силен от вода. От огън. Най-хубавото срещу което може да го биеш е с... Не знам. Смилто. Или Арцеус. Брат, отказвам се от този покемон, брат. Legendary, какво очакваш? Да го хванеш на първото. Да, опитах се. Поне на още 30. Това Мю ли е? Не. Това не е Мю. Брат, ако това беше Мю, бях се радвал много. Абе, как се правеше покебол?
Аз не знам как трябва да се кръпнеш. Трябва да го изпечеш след това, не знам какво. Мога да си направя чипс. Какво? Чипси. Да. Какъв ти чипси? Чипс, бе, чипс. Как се прави чип? Сега ще го кажа с точност. В момент само си направя Аз това. знаеш какво бях ти казал? Вземи си едно легло и легни. Porfish. Виж чата. NT has found in the mountain biome. Легнах. Добре, ще опитам да го взема още веднъж, пак ако не стане майната. Чарлизард! В атака! В атака! Чакай. Аз вместо да спорно да си дигам и покемона, брат, аз просто разкожам се чуя какво прави живота ми. О, не. Това не е моят покемон, който се бия. Кой ли ще бия, аз или той? Само убий се, деба и тъпия ти покемон. Езе! Ротен победа. Ти ли дойде към... Намерих си бос, брат. Uncommon бос. И ще така... Ако имах някакъв електрически покемон, ще го бия. Чакай си. Значи, да пробваме един тест сега. Uncommon босът кой ли бе? 17. Ако се бил срещу мен, ще ма мани. Бе, кога ще става вечер? Какво се случи, бе? Не беше добра идея, това се случи. Чакай, аз имам ревайв в мене. Ще живи са. Ще живи го. Това съм на такова място, дете има едно и също. Getting kind of great, ало? Брат, толкова бъдем пая. Винаги ми е лиза, винаги съм се чул. Това ще му е болицата. Брат, ако изпише сега бос паунд или там тези специални покемони просто в свампа, в който съм аз, нещо колко ще се зарадва. Но нямам какво да даде, но това пробвам. Ще изпише Кайогър. Аре, пани едно легендари при мене, бе. Стига само при това. Вече знам какво ще направя. Направя ферма за боровинки. Просто се намеря място, где да живее тогава. Ако мога да намеря миналото място, брат, де живеят, не с това ще райчо до мене. Райчо е много хубаво нещо, брат. Така е. Вършим всичките думи, които съм казал за него. Що бе? Искаш ли? Искаш една Пикачу 70 лева? Не, Пикачу не го искам. И аз се радвах като го хванах и знаеш ли кое ми стана тъпото? После като видях, че няма... После като видях, че има атаки, дет ни бият демидж, брат, ти стана пък много тъпо. Нали? Има и този момент. Имаше го. Ти го усети обаче по-тежко от мене. Верно, не знам. Защото много искаш... така сега, ако пях, много искаш Пикачу. Аз вече знам какво си направя. Какво ще направиш? Мисля си направя следното нещо. Слушаме. Мисля си направя такова градина от баравинки.
Ей, копирвач. Що бе? Какво съм те копирал? Мислиш да правиш също, което те ще я прави. Казах, преди малко казах, че ще направя една ферма за боровинки или ферма за някакви храсти там, какво казах. И ти сега казваш, знаеш какво, ще направя ферма за боровинки. Съм ти чул тогава, да ти кажа често. А пък сега съм на такава зона, дето пък няма покемони. Ого, има и какао бинс. Бисквитки. Абе, Каза кажеш, при тебе покемоните бъгнати ли са? В смисъл? Да виж ли чеш покемони, дето личат не на място? До някаква степен, понякога и като тръгна да го замерям брат с покебол, те доджва или как? Защото на мен това ми се случи вчера буквално. Мисля, вчера виждам брато някакъв покемон, нали така? Вчера виждам някакъв покемон. Ти си снимаш нови микрофон. Утре или по-скоро до края на седмицата би трябвало. Абе, намерих iPhone. iPhone? Да, iPhone. За червеното легло. Намерих си от уния, брат, iPhone XS с дебелата опашка. Apon, брат, сеса. Не се сещам за Apon, ама това, което виждат очите ми е още по-невероятно. Кое? Я ми кажи, това дърво на кой тип? Я протисни. Някъде по екра... Я ми кажи, ти дърво на кой ти прилича? Искаш ти кажа, Пикачу, в такава гора. Ма знам 5 лево. И ще опълпаш ли? Ами... Брат, ако ти кажа, че цялата гора е пълна с такива, ще ми повярваш. Почти всички. По-големите изглеждат на това. Ако ти кажа нещо се спукаш от смях, брат. Няма, когато ти кажа нещо се спукаш от смях. Лево 5 Пикачу не мога хвана. То спичма критикал хитна, брат. Брат, не мога хвана Пикачу. Нормални си. Пък Пикачуто е левел 5. Виж го е. Хвана го. Точно кога се отказва от него. Пикачу се казва, ми вика, никога не се предавай. Продължавай напред. Намерих мястото, дето мога да направя. Дето хубаво се направя къща, ама не се занимава. Чакай малко сега. То като няма зомбита, пещерите колко са хубави днешно време. Ако искаш, мога да направя с спален зомби. Не. Абе, ти бай, шимания, iPod! Ще бай iPhone, ще бай. iPhone-ите, че са покук. Ама и то това го и доказа. Нормално ли си? Изби ми двата Чармандъра, които има. Ма ти вярно ли си към втора Чармандър? Да, 10 лева. По-лесен за евол. Май не е точно така. Малко го намериш, вау, тиска друг лево. Арбе, то скай намерите железо, при мен няма железо, Кайчо, ще ти пратя нещо, което ще ти прилича от една игра, да знаеш. Знаеш ли? Не. Защо при мен всички покемони са по левел 5, левел 8, нашия номер левел 70 покемон. Добре, че снимаш. Написвам в коментари. И аз си виж личното. Аз по личното тук в тази. Това отзад на какво ти прилича? Бел с правото ли бе? От коя игра ти мяза? iPhone. Plants vs. Zombies.
Бате, искаш да кажа, че това iPhone, брат, иска да се абира, пък ми изби всичките неща и не иска да влезе в Pokéball. iPhone там, едно като маймуна създай 5 на опашката ли. Абе! Същото. Махти се от мен, майка ти! А, ти железо ли? Какво намери? Iron Ore. Абе. Да, всъщност, чакай. Аз толкова време не съм играл Майнкрафт, че викам защо. Iron ми го дава като Iron Ore. Не се базикам. Горкият кайчо. Брат, в момента съм включил Ultra Hardcore мод, брат. Съм си набрал лицето в екрана да мога, колкото да можеш повече да виждам. Отиди си в настройките, отиди на Options, Video Settings и направи Brightness на Max. Option... Video Settings... Brightness. На Max. Това? Добре, помага. До някъде. Пак нищо не виждам, По-добре. Да. Колко да си видят пръстите на краката става. Майко, колко жени съм пропуснал в полете долу. Качо нещо да кажеш на хората като за последно. Спираш ли? Да бе. То стана 30 минутен клип. Как? Брат? Нещо да кажеш на хората, нещо да кажеш на хората. Лайк и subscribe. Анте. Не този телефон, който е чул в момента. Някакви неща се чуят. Но да. Послушайте го, лайк и subscribe и да. Нали бе? От момента го повтаряш, за да ти кажа, че ти бъгна микрофон, нали? Да. Нали бе? Не бе, бам се. Просто мозъка ми бъгна. Не бе, бам се. И ти си един бъгнат. Бяга, ще кажа нещо за... Никът с него. Не. Сигурно ще съм бъгнат, а? Не. Ти си умен, добро. Кайчо! Мокия е. Добре, хора. Благодаря, че гледахте. Който е гледал до тука и виждам бос зад мен, брат. Отивам купя, имам Пикачу. Това ще бъде брат за тъмнел, не се ева. Абе, между другото, чакай. И сега е най-важно нещо. Дали имам Пикачу. Аз съм сканал Пикачу, който да. Той да му е съди. Да. Това беше от мене. Адио, амигос, мучачус.